Янчи! Кажи здравей на Чичо Найден! Това е зайка Пепи, това не е Чичо Найден. Къде е Чичо Найден? Не, това е задника на зайка Пепи, това не е Чичо Найден. Къде е Чичо Найден? Просто Найден, каза мама. Къде е просто Найден? Не сме го скрили тук. Не е отдолу. Няма нужда да търсиш там. Кажи само здравей, Найден. Голдштайн. И не ще да кажа на мистер Голдштайн здравей. Хер Голдштайн, каза мама. Найден фон Голдштайн.